От МВР обявиха акция «Полицаи проверяват полицаи». До вчера нарушители не бяха установени. Каква е ситуацията днес? Ивелина Драгнева и нейният събеседник от Пътна полиция ще ни кажат сега. Здравей! Добро утро. Това, което знаем от Министерството на вътрешните работи, към днешна дата и към този час няма нито един установен, засечен, униформен служител на реда, който да е бил пиян или другиран на пътя. Проверките обаче продължават и те не са насочени само към полицаите, пожарникарите и останалите униформени, а към всички шофьори. Проверките стартираха още през август и бързам да се обърна към моя събеседник, главен инспектор Лъчезар Близнаков от Пътната полиция. Кажете ни от началото на тези проверки през август до този момент какво установихте, колко са пияните и другираните на пътя. Добро утро. Проверките започнаха по-конкретно засилено към този тип нарушения от юли месец, от 7 юли, като до момента са установени над 5000 случая, свързани с употреба на алкохол и наркотични вещества. Случаите са доста за 100 и няколко дни, както сами виждате, но трябва да отчетем, че тук са положени огромни усилия, като за да се установят тези случаи са проверени над 1 милион превозни средства за този кратък период. Има ли такива от тези случаи, в които шофьорите отказват да бъдат тествани за употреба на алкохол и наркотици? Знам, че ако направят това, всъщност се разминават само с административна санкция, с глоба и отнемане на свидетелство. Санкцията е административна, но е доста висока. Има и такива случаи. Те са доста по-малко от установените случаи на употреба на алкохол и наркотични вещества, но да, има и такива случаи. Само за 14 октомври за едно денонощие са констатирани 52 случая, свързани с употреба на алкохол и наркотични вещества. Случаите на отказ да бъдат тествани за наркотици и за алкохол са под 10. Имаше и една трагедия. Три дни нямаше загинал на пътя и в петък камион блъсна 19-годишно момиче на пешеходна пътека и то почина на място. Знае ли се към този момент каква е причината за тази трагедия? Знаем, че вчера от прокуратурата повдигнаха обвинение на шофьора. Надявам се, че съвсем скоро ще се установят абсолютно всички факти, след като бъдат разгледани от разследващите органи и ще можем да придобием и ние по-ясна картина. Лично за мен обстоятелствата около това происшествие са малко по-различни от останалите происшествия. Там участъка е прав, има много добра видимост, обозначение, маркировка, всичко е налично. Така че трябва... От Пирогов казва, че не му е прилошало на този шофьор, че няма инфаркт или инсулт. Какво би могло да се е случило? Много странно е било поведението на водача веднага след възникване на происшествието и липсват данни да се опитвал да спира през цялото време, така че има някои неща, които съм сигурен, че в хода на разследването и след изготвянето на всички експертизи, които са назначени, ще станат ясни за всички. И на финала само да кажем, а какви акции предвиждате в следващите дни и седмици? Предстоят традиционни кампании на Пътна полиция с нашите партньори. Това е акция Зима, където ще насочим изключително вниманието към изправността на всички превозни средства. Знаете, че ще се следи за наличието на гуми, техническа изправност, светлините уредби и системи на автомобилите и много други. Благодаря ви. Това беше разговорът ни с Лъчезар Близнаков от Пътната полиция. Както разбрахте, акциите, засилените проверки ще продължат и в следващите дни, седмици и месеци. Ивелина Драгнева, благодаря ти за всичко, което